Не можеш ли да победиш жената с роза? Не опитвай се, Таган. Това е мъдрост, стара и позната, записана в арабския Коран. Но конниците черни на пророка дойдоха с кръв по своите ръце и първата рубиня на Европа отвлякоха от моето сълце. Насила хубост никога не става. Потънал в арда ясния ти вик. Те с предсмъртни думи те тогава преведоха на своя си език. Но мъдростта при мъдрите отива. Насилниците кой ще обвини? И се понесе ордата им дива на лов за бели български жени. Не ги възпряха ни отца, ни сина, ни Богородица пред своя храм. Под кървавата турска месечина ридаеха сестрите на Шишман. Завързани за кално конско стреме, те крачеха злочести и без ум и плачеха в конаци и хареми, но тайно нощем търсеха зукум, помятаха. А своята хубост вакла захвърляха в морета и реки, от черните скали на Калиакри, от още 300 момини скали. Една от тях не падна пред пророка. Годежен пръстен с турчин не смени. 5 века продължаваше. Жестока, най-страшната от всичките войни. Най-величавата война, в която воюваха кинжала и честа. Насилието срещу красотата, а простотията с мъдростта. Война. Велика женска епопея, която имаше жесток закон. Който падне победен в нея, дължи на победителя поклон. Но конниците черни на пророка не бяха свалили чалма и фес пред ни една светица на Европа, пред женска сила и пред женска чест. Но слисаният свят видя и помни, как конят на пророка Мохамед се спъна в герганините стомни в бакарите от червена мед. Как гордия посланник на султана пред бисер сведе победен байряк. Паднал в нозете на Гергана, поклон истори до земята чака.